този материал ще започне с една добра новина. Че след последния клип, част от измамените от Ивелин Михайлов и кръга около него, след година без да са взели нито лев, се случи чудо и получиха суми. С молба клипа да не излиза. Да, парите ми бяха върнати след като се появи при Станислав Цанов. Самият акт на връщане на пари след години на криене е самопризнание за схемата. Тъжното е, че трябва да се стига до там ютубър да прави клип, за да могат обикновените хора да си вземат парите. Пари, за които с години са лъгани. Купувате си акции от едно акционерно дружество и вие някъде трябва да бъдете вписани в книгата на акционерите. Такова нещо не виждаме в исторически парк. А най-тъжното е самата бройка на нови измамени, които се свързаха с мен след този материал. За закупуване на акции чрез кредити към днешна дата ми се дължат 70 000 лева. Защото не мога вечно да правя клипове за този цар. От притеснение баща ми започна да се чувства зле, след което се наложи да получи помощ в болнично заведение.